Нейният ключек, сам. На Мария ключека. Готови ли сте, братя? Айде отиваме в до. Ай. Fidan benim, sevdim benim, kurban size, yaşardı deniz. И за Амет рожденика специално. Амет да дойде тук рожденика, за рожденика Амет. Ключека на Мария Пеливанови, айде! И от Янко за всички рожденици специално. За Майя, за Найден и за Амет най-вече. Ясаче Марио Барвалие. От Мария само за Амет за рожденика. Yaşa şampiyonu. Fidan benim, sevdim benim, kurban size, yaşarı dediniz. Çok tatlıyı Ahmet be, çok tatlıyı Ahmet be, kurban olun bana da, kurban olun bana da. И само за Амет рожденика, нека бъде жив и здрав. Специално за Амет и за Роза, а най-много от Мария за Амет. Айде, Яша Пеливанови! Яша Пеливанови! И така, поздравите се отнася и от моя колега от Ибро специално за техните кумове, за Амет специално и за Роза, оригинално, и за рожденика. И от цялата фамилия Пеливанови за малкия Найденчо и за неговите родители специално. Fidan benim, sevdim benim, kurban size, yaşarı dediniz. Çok tatlıyı Ahmet be, çok tatlıyı Ahmet be, kurban olun bana da, kurban olun bana da. И поздравите се за рожденичката, за стъката Майя специално, за рожденичката за стъката Майя. Хайде! Шоу! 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 За всички рожденици специално. За Майя рожденичката и за Амет. Малко по-тихо. От дедо Къма за рожденичката специално и за рожденика за Амет и за малкия Найденчо. Яша Пеливанови! Шоу! Шоу! Соло! И
от големия Амет, от моето братче за малкия Амет рожденника. От моето братче, от големия Амет, само за малкия Амет. И от неговата съпруга от Дани. Лея Мекес и поидине. Лея Мекес и поидине. Лея Мекес и поидине. Лея Мекес и поидине. Продължаваме кючека на Мария. Кючека на Мария е това. От Хоракано до. Иван Янков. Фамилия Пеливанови и за туркинята, за Мария. Хайде оркестъра. Чакрака, чакрака. Само за Мария Яша Пеливанови и от цялата фамилия Пеливанови.